за влиянието, което е оказало богомилството на Запад. Знае се, че повечето мистични братства на Запад са произлезли по един или друг начин от розен а понеже последното е произлязло от богомилството, значи косвено и от богомилството. От друга страна се знае, че розен и другите окултни братства са играли много важна роля в историята на човечеството, понеже оттам са излезли Пряко или косвено всички импулси, подтици, всички от тези нови идеи, които са действали ползотворно за прогреса на човечеството. Розенкройцерите със своите идеи са проникнали във всички области на живота и навсякъде са действали обикновенно, като са вдъхновявали различни философи и учени, поети и художници и общественици. За такъв вид дейност Морис Магър пише: Християн Розенкройц беше по всяка вероятност тайнственият. Посетител на Жак Таулер, прочут мистик. Последният беше най-значимият богослов по това време. Ученият европейски свят отиваше да слуша неговите лекции в Страсбург. Веднъж го посетил един светски човек, чието име той никога не разкрил, който му разкрил една мистична философия, чийто идеал бил проникване на човека в божествения живот. Той пази две години мълчание и после влиза в обществото Божиите приятели. Това общество било по характер като албигойството. Също така един непознат прави посещение на немския обощар Якоб Биоме и се разговаря с него. И от този момент той добил просветление по много въпроси и започнал да пише произведения епохални в духовния живот на човечеството. Много учени, философи и велики художници са били запознати. Сезотеричните идеи чрез богомилите и Розенкройцерите. Така се знае, че Данте е бил запознат с сезотеричната наука, което се вижда от неговото мистично съчте, което се вижда от неговото мистично съчинение, божествена комедия, която е построена на седморния ключ на кабалата. Изследване в това отношение е направил френският окултист Папюс, което е изложил своето съчинение методично изложение на окултната наука. В друга глава споменах, че един друг френски изследовател на обигойството е изследвал божествената комедия и намира в нея отразени и предадени древните мистерии. Също така от ръкописите на Леонардо да Винчи и от неговите гениални творби се вижда, че той е бил запознат с окултната наука, с езотеричното учение на обигойците и на гностиците. Това личи между другото и от неговите загадъчни думи, аз отново ще се върна на тази земя. Хелчицки, духовен баща на чешките братя, за негото Толстой казва, че той е учил това, което са учили богомилите. От обществото на чешките братя излиза знаменитият педагог Коменски, който също е бил запознат с езотеричните идеи. За него подробно ще се спра, когато разглеждам Розен защото той е бил Розен Кройцер. Лайбниц и Спиноза също са били под влияние на Розен идеи. И за тях също ще кажа повече, когато разглеждам Розен Лесинг също е бил във връзка с Розен и в своето съчинение «Възпитание на човечеството» изнася идеите на Розен -кройцерите той по собствен логичен път е дошъл до идеята за прераждането. За всички тези творци на европейската култура ще говоря по-подробно, когато разглеждам Розен Сега само споменавам, че да се види как се е проявило богомилското влияние в развитието на европейската култура. Чрез Розен богомилството простря своето влияние и в Англия, където е работил Роберт Флут, виден Розен Кройцер. Той е същинският изобретател на барометъра. Писал е много книги върху окултната наука, специално върху розен кройцерството. От него има астрология, геомансия и други. И за него по-подробно ще говоря при разглеждане на розен кройцерството. Уилям Максуел е ученик на флут и е работил през 17 век. Той е написал важната книга «Магнетична медицина», която някои неща е изпреварил съвременната медицина с няколко века. С това си съчинение се явява като предшественик на Меснер по разбиране на жизнения магнетизъм. Също така Франциск Бекон, който е работил през 17 век и който е внесъл индуктивния метод в науката, също е бил знаменит Розен Кройцер. Клод Дюсен Мартен във Франция, знаменит мистик и окултист е бил пряко или косвено във връзка с албигойците и розенкройцерите. Можем да кажем, че обществото на мартинистите е родено от розенкройцевството, а понеже последното е родено от богомилството, от това следва, че и в мартинизма трябва да виждаме влиянието на богомилството. А се знае, че мартинизмът е играл голяма роля в културното развитие на Европа. Лафатер, прочут физиогномист и френолог в Германия, в края на 18-ти и началото на 19 век бил във връзка с окултните братства. А се знае, че Гьоте е бил приятел на Лафатер, следователно и той е бил запознат с окултните идеи. За Гьоте се знае, че е бил запознат с окултната наука. Неговото съчинение Фауст има голяма мистична дълбочина. Приказката на Гьоте, приказка за зелената змия и бялата лилия също е с дълбока мистична основа. Месмер е бил член на едно мистично окултно братство и е присъствал на един негов конгрес в Париж. Кеплер, един от най-видните астрономи, също така е бил запознат с окултните идеи. Той казва някъде в своите съчинения: Аз на времето изучавах астрология в Египет, а сега продължавам работата, която тогава напуснах. И в сегашното си прераждане като Кеплер, той е бил голям астролог и е предсказал 30-годишната война по астрологичен път. Гладстон също така е бил във връзка с окултно-мистичните движения на Запад. Рихард Вагнер и Паганини също са били във връзка с Розен движение. Тези исторически сведения за разпространение на богомилството и връзката му с различните окултни братства на Запад вземам от книгата на брат Боян Боев «Мисията на богомилството във връзка с мисията на славянство». На края на този разбор на книгата има едно писмо от едно мистично братство в Германия, което се явява като непосредствен наследник на богомилството. За това ще предам това писмо. То е получено лично от брат Боев. Ето извадки от това писмо. Получихме по Божие нареждане адреса на вашето братство и някои съчинения относно вашето учение. Ние благодарим на всемогъщия, че в тази страна от която нашите предшественици са получавали зова за духовна свобода чрез Никита, един от апостолите на Богомилството, отново се явяват ученици на Богомилството. Нашето малко общество в Германия е единственото останало от стотиците и хиляди анабаптисти и розенкройцери, които загинаха при преследване от официалната църква. Нашето общество има силно желание да получи сведения за вас нашите братя в светлената на Гносиса. Прилагаме тук един списък, който ни е предаден от нашите предшественици. Този списък показва по-добре, отколкото дългите изложения, близкия контакт, който е съществувал между богомилите в България и нашето общество в Германия. 17 октомври 1932 година. В бележка към писмото се споменава, че Никита е починал в 1186 година. В тази бележка се изброяват много окултни движения на миналото. Те датират от времето на евангелист Йоан до сега и са били във връзка едно с друго. В списъка се споменават богомилството, албигойството, розен Божиите божите приятели, братята на Азия, братята на Ефрат, братята на свободния дух, филаделфийци, Серафимски братя, Езотерично общество и други. Това те пишат по архивите, които са запазени от тях. Това още един път показва генетичната връзка между Богомили и Розен Кройцери от една страна, а от друга страна езотеричният и окултен характер на богомилството. От всичко горе казано се вижда, че всички възвишени духовни импулси в Западна Европа идват по линията на богомилството, по линията на окултната наука на Бялото братство, което ръководи човечеството. По-подробно на този въпрос ще се спра, когато говоря за розенкройцерите. От всичко горе казано се вижда, че богомилството произхожда от третия клон на Бялото братство, а не от някакви секти и религиозни групировки на миналото. От същия клон произхожда и манихейството, което също представлява окултно движение със специална мисия, но нито едното нито другото са дуалистични учения, а са окултни учения. Богомилските степени. Първоначално богомилското общество е било формирано вътре в самата църква. Както е известно и от официалната история, през Витер Богомил е бил служител на тази църква, но богомилите разбирали християнството в неговата вътрешна същина като дълбоко мистично учение и живеели според това учение. По това се отличавали от останалите верующи, но те не давали външен израз на своята вътрешна вяра. От летописите от онова време се знае, че и сам Козма казва в своята беседа Еремия – или, както е записан от Симеон Антипа в неговата история, архиепископ Богомил, водач на движението, не се е делил формално от църквата и до самата си смърт е останал през витер на външната църква. Така че богомилите не се делели от църквата, наричали се като всички християни, но образували религиозна община с най-строга организация вътре в самата църква. Основното разделение на степени, което съществувало в първото християнство, е било запазено и у богомилите, оглашени, вярващи и съвършени. Оглашени са били у нези, у които е било силно религиозното чувство, но предаността им към учението не е била изпитана още. Те били още слушатели. Те се водили от някои от верните или верующите. Онзи, който е довел един оглашен отговаря за него не само докато е оглашен, а на вечни времена. Негова е заслугата, че е довел при Христа една изгубена овца от лутащото се стадо, за да влезе в стадията на избраните, на съвършенните, верният е трябвало да доведе поне трима оглашени и да ги настави и огласи със звуците на учението. При огласяването на оглашение от верния, негов духовен баща, Последният го поръсвал с вода и му поръчвал да бъде послушен. Когато оглашеният придобие първата добродетел, пазене на тайната, и кръстителят разбере, че той може да бъде доведен и че не ще измени на словото, въвеждали го в събранието на верните, дето ръководителят му приемал обещанието за вярност, като влагал ръце върху него и му разказвал части от учението, като му давал при това и легендите на Бояна. От тогава той посещавал събранията, слушал богослужението и се приобщавал към другите. Верните работят вече върху себе си, като изучават закона на концентрацията и медитацията, с което организират духовното си тяло и развиват органите си в него. Силно израсналите в духовно отношение, верни, били приемани в първата степен на съвършените, в така наречените избрани избраните се наричали още презвитери и давали особено строго обещание и носили печат върху лявата си ръка с името на Христа. Проповядвали събранията, извършвали богослужения. Те са ръкополагани от напредналите съвършени, като избраните произнасят молитви, за да се свържат със Светия Дух и да приемат Неговата светлина. Също така са слагали на главата им Евангелието на Йоанна, чели от него известни места и всички казвали Амин. Богослужението се състояло в четене на писанието, на книгите на богомилството, проповеди и молитва. Събранията свършвали с обща братска вечеря, наречена вечеря на любовта, дето ръководителят чупел хляба и всички пиели от една чаша по една глътка вино. Чашата се пазала в алтаря, и с нея се извършвала в тържествени дни литургия. На литургията се преосвещават хляба и виното с магически молитви и жестове и се раздава на верните, избраните и съвършените. Съвършените били ръководители и апостоли на богомилството. Те носили черни расаска чулка, малка пентаграма на гърдите и пръстен от злато на левия показалец. Те били уединени, малко общували с външните – и се явявали в събранията с покривало от черен плат. При откриването на събранията верните и избраните искали благословението им и те го давали с молитва, не чуто произнесена. Както във всяко тайно общество особените празници магично свързани и церемониите на вътрешния ритуал са били установени здраво. За тях не може да се говори открито. Не може да се говори и по малките и големите мистерии, за които има ясно указание от Симеон Антипа, у Михаил Унгарец и особено в правилата на архиепископ Богомил. Даже в синодика на Борила, паметник от 1210 година, намираме сведения за тях. Ето какво е казано там. На онези, които на деня 24 юни, на рождения ден на Йоанна Крастителя, извършват вълшебства и влачене на плодове и елика в тая нощ скверни, извършват тайнства и елинство и подобни служби. Като говори по това място, Марин Дринов казва, че под елинство се разбира елевзийския култ, елевзийските мистерии с всички обреди, които се извършват срещу Ениов ден, което е още едно доказателство, че богомилите са окултно общество, защото елевзийските мистерии са дело на окултната школа. Богомилската школа и Богомилското посвещение Окултните школи съпътстват развитието на човечеството и го ръководят в пътя на неговото развитие. Всяка една школа се явява със специфична мисия и задача и оттам и методите, с които работи, са различни. Принципите са едни и същи, но методите са различни. Това може да се провери исторически, като се проследят методите, с които са работили различните школи в течение на човешкото развитие. Няма да се спирам на методите, с които са работили школите в миналото, преди християнската епоха, но ще кажа, че богомилите, като окултна християнска школа, са имали свои специфични методи, които са се основавали на християнските принципи. Почти всички автори споменават, че богомилите са отдавали голямо значение на Евангелието на Йоанна. То им е било на столна книга, но Евангелието на Йоанна е една дълбоко мистична книга, която може да служи за ръководство на учениците на една окултна християнска школа. Богомилите не само са чели това Евангелие, но са работили с него като спомагало, защото там са дадени ред методи, по които ученикът може да работи. За да влезе във връзка с възвишените същества из Христа. Те са вземали определени стихове от Евангелието и се размишлявали върху Него изчетене и изразмишление върху тези стихове, те са организирали астралното си тяло и са изработвали органите в Него, но преди да направят това, те са работили за придобиване на морална чистота, за пречистване на астралното тяло, за която цел са употребявали ред методи. Най-първо те са били вегетарианци, хранили са се с чиста храна, хранили са ума си с чисти мисли и не са допущали в сърцата си нечисти чувства. Те са подхранвали в сърцето си всички благородни и възвишени чувства на любов към Бога, любов към ближния и към всичко живо. Развивали са милосърдие, благоговение, пожертвователност и прочее. С това те са постигали това – което се нарича катарзис, пречистване на сърцето или на астралното тяло, откъдето на запад са наречени катари. След като са пречистили своето сърце и след като са постигнали контрол на мислите си, да не допущат никакви отрицателни мисли в ума си, те са пристъпвали към следващия етап на развитие. Медитирали са върху образа на Христа, даден в Евангелието на Йоанна, и се стремили този образ да стане жив в тяхното съзнание. Колкото повече този образ се оживява в тяхното съзнание, толкова по-реално са чувствали те присъствието на Христа в себе си. Когато по този начин са се свързвали с Христа, Неговите сили и енергии, Неговата любов и светлина са прониквали в техните души и са ги издигали по-високо в развитието. По този начин, те са намирали Христа в своята душа, а когато Христос влезе в човешката душа, Той я прави безсмъртна. След тези бележки ще разгледам по-отблизо и по-конкретно окултната школа на Богомилите. Общи бележки за Богомилската школа. В своята сказка Християн Розен и Буда, Штайнер между другото, казва, на западния бряг на Черно море, на юг от Одеса, през 10 век е имало окултна школа, където са идвали да проповядват Християн Розен кройц Буда. По-нататък ще видим какво са получавали тогава. Тук Штайнер има предвид окултната школа на богомилите. Защото от всичко горе казано установихме, че богомилството е едно окултно учение. Щом като е окултно учение, то има и своя окултна школа, както всички окултни учения от древността до сега. Част от принципите на окултната школа на богомилите са изложени в така наречения катарски требник, а също така някои от тях са изнесени и от техните противници. В катарския требник се казва, че според учението на богомилите имало три степени последователи наречени слушатели, оглашени, верующи и съвършени. Същото твърдят и техните противници. Слушателите са най-външния кръг, след тях идват верующите и най-после съвършените. За тези степени говорих в главата богомилски степени. Това разпределение на последователите също показва, че богомилството е окултна школа, защото такова разпределение на последователите е съществувало във всички окултни школи. И учителя казва, че има три степени на окултно ученичество, които той нарича също слушатели, вярващи ученици. Това в различни форми се подчертава във всички окултни школи. Така, средновековните Розен Кройцери и Штайнер – са разделяли процеса на обучението на три степени, които са наричали съответно подготовка, озарение и посвещение, които отговарят на богомилските оглашени, вярващи и съвършени. Същото деление е имало и в школите на Хермес в Древен Египет, така и в школите на Питагор и на есеите в християнските окултни школи и въобще във всички окултни школи. И Христос е имал три категории слушатели. Външния народ, на когото е говорил с притчи, това са слушателите. 72 ма ученици, които отговарят на вярващите и 12-те ученици, които са съвършените, посветените. В кръга на 12-те има още два по-тесни кръга от 3 -ма и 4 -ма ученика. За тези неща съм говорил по-подробно в книгата Християнството като окултна школа. Богомилството като окултна школа, както вече видяхме, е приемало изцяло новия завет и то е имало като основа на своето учение и живот, защото то е християнска окултна школа, но като окултна школа богомилите са знаели, че освен външна, екзотерична страна, писанието има и вътрешна, езотерична страна, и за това са отдавали по-голямо внимание и значение на езотеричната страна на учението, което е същината и духа, но не са пренебрегвали и екзотеричната страна, която е дрехата, в която се облича учението. Като най-главен метод за работа те приемали молитвата, размишлението и медитацията върху стихове от Евангелието на Йоанна и най-вече върху първата глава. Те признавали молитвата Отче наш като единствена молитва, като не произнасяли други молитви, създадени от църковните отци. И те много се молили по няколко пъти на ден, и през всяко време на дине и били в молитва, защото знаели, че молитвата е общение с Бога и метод за развитие на вътрешните качества на душата. Те наричали тази молитва свята молитва и според тях и ангелите се молили с тази молитва на Бога, и учителя казват, че отче наш е най-добрата молитва. Наред с нея стои добрата молитва за която учителя казва, че с нея се молят всички ангелски чинове. Богомилите също така практикували братската вечеря като спомен за тайната вечеря. Това е една традиция на бялото братство, която се практикува във всички окултни школи. Учителя казва, че този обичай е бил въведен в братството преди 10 000 години. За случая съвършените богомили са благославили хляба, и като прочитали молитвата Отче наш, разчупвали го и го раздавали на всички. Това правили всеки месец при влизането на Слънцето в нов зодиакален знак, с което енергиите претърпяват известно видоизменение и специално в началото на всеки сезон, началото на пролетта, в началото на лятото и в началото на есента и в началото на зимата, които са били празници за тях. Както ни предава професор Йордан Иванов, богослужението у богомилите било много опростено. Правили са молитвени събрания, благославяне на хляба на братската вечеря, посвещението в учението и духовно кръщение. Това са били току речи всички обредни служби. При тези обреди, извършвани от един или някого от съвършените, имало проповед с обяснение на евангелските истини произнасене на молитвата Отче наш, четене на Евангелието, благославене и прощално целуване. Но не са имали специални пастири и проповедници. През Витер Козма споменава откъс за богомилските обреди и служби. Той казва, че богомилите, като отхвърляли всички тайнства и служби на православните, не признавали литургията, защото тя не е оставена от апостолите, е била измислена от Йоан Златоуст, Богомилите устроивали своите молитвени събрания и срещи, в своите къщи и там се молили, служайки си предимно с молитвата отче наш. Те нямали храмове и не признавали духовната иерархия, проповядвали сами помежду си, както мъже, така и жени. Изказвания на византийските критици за богомилската школа Зигавин, византийски критик на богомилството, ни дава кратко описание на обреда «Духовно кръщение» у богомилите със следните думи. Кръщението, което се извършва у нас, православните, с вода, те го наричат Йоаново, а своето кръщение наричат Христово кръщение, защото им се струва, че се е извършило с духа, затова те прекършвали Моногова, когато приемали в своето общество, като преди всичко му отреждали време за покаяние, очищение и продължителна молитва. После като полагали Евангелието на Иоанна на главата му, призовавали техния свети Дух, като пеели молитвата от наш. Под това кръщение те пак му определяли време за строго поведение, за най-възвишен живот и най-чиста молитва. Сетне не изисквали от него да засвидетелства, че всичко е пазил и изпълнил ревностно. И като за свидетелство от това, мъже, както и жени, го отвеждали на прословото посвещение. И тогава, като го поставят с лице към изток, пак полагат Евангелието на Йоанна на главата му, а присъстващите мъже и жени полагат на него ръцете си, като пеят благодарствен химн, за дето посветеният е съхранил предаденото му. От тази мисъл на Зигавин, враг на богомилите, се вижда, че в тяхното учение и практика няма нищо дуалистично, нито еретично, а чисто християнска практика, както е практикувано от апостолите и първите християни. И в такъв случай сектанти и еретици са тези, които са отстъпили от първоначалното учение и практикуват друго, свое, измислено от тях. Също и в думите на Козма не проличава нищо, което да ги обвинява в дуализъм или еретичество. Напротив, изкарва ги такива, каквито са били първите християни. От мисълта на Зигавин се вижда, че богомилите са прекарвали своите ученици и последователи през всички степени на ученичеството. Подготовка, в която ученикът придобива морална чистота. След това озарение от Светия Дух, което иде отвътре, а не отвън. И най-после посвещение. Това обяснение е предадено и в Катарския Требник. Патриарх Теофилат говори също за три вида богомили. На първо място била една група от най-активни богомили, които били проповедници на учението. На второ място са такива, които не са могли да разберат напълно учението, но все пак са го приели. След това следва една трета група които са само слушатели. В катарския требник тези три групи са наречени слушатели, вярващи и съвършенни. Също и Зигавин говори за три вида богомили. На слушателите богомилите не разкривали цялата своя идеология, но главно ги учили на истинското християнство, казва Зигавин. Своята паноплия догматика Евтимий Зигавин казва следното. Отначало богомилите наставлявали слушателите, като ги увещавали да вярват в отца и сина и света го духа, и да знаят, че Христос е приел човешка плът и е дал на светите апостоли свещеното Евангелие. Те ги съветвали да спазват евангелските повели, да се молят, да постят, да бъдат чисти от всякакви пороци, да говорят истината, да се обичат помежду си и изобщо ги получавали на всякакво добро така те ги примамват с получението на полезни неща и постепенно ги завладяват и неусетно ги водят към гибел. След известно време те започват да сеят към житото и бурени. От тази мисъл ясно се вижда че богомилите са се придържали и са проповядвали учението изложено в евангелието, а колко до, до това че това те само са примамвали хората, това е субективно тълкуване на Зигавин. Важен е фактът, че проповядвали Христовото учение и учили хората да водят чист и разумен живот, учили ги на висша етика. Това се отнася до слушателите, които работят за придобиване на морална чистота и след като е постигнат, им се разкриват вътрешните страни на християнството, за което Зигавин казва, че били бурени. Същият Зигавин обяснява по-нататък, защо богомилите постъпвали така, като казва Своята практика да не разкриват всичко, а да започват само с някои възгледи. Богомилските проповедници са ръководили от евангелското слово. Не давайте светите неща на кучетата и не хвърляйте бисерите на свинете. Свято нещо, пише той, те наричали своята непокварена вяра, а бисери тайнствените и скъпоценни правила на своето учение. Кучета и свине наричали нас правоверните. Тук Зигавин много добре е разбрал, че на неподготвени хора не се дават свещени работи. При това е практика, която се практикува във всички школи, докато ученикът не укрепне духовно, докато не добие морална чистота, не му се разкриват дълбоките истини на учението. Същото твърди Евтими от Акмония. Според него разпространението на евангелското християнство е била първата фаза на проповедническата дейност на богомилите и първата точка от цялостната програма за привличане на последователи. Възоснова на евангелските писания – те обяснявали пред слушателите своите философско-религиозни, социални и етически схващания, като изтъквали, че те са най-чистите последователни тълкователи и изпълнители на християнската религия. По-нататък продължава. За да може слушателят да стане вярващ, било необходимо той да започне една предварителна подготовка, която била определена и ръководена от съвършените. Тази подготовка се е свеждала главно в пълно освояване на богомилските възгледи, без обаче кандидатът да бъде посветен във всички тайни на учението. Същевременно той бил задължен да води един по-въздържан и скромен живот, изпълнен с пост и молитва. Това се практикува във всички окултни школи и в първата фаза на обучението се нарича придобиване на морална чистота или катарзис, това също показва, че богомилите са окултна школа. След като тази подготовка завърши, било определено на кандидата време за изповед и очищение и след това се пристъпвало към обреда за приемането му в кръга на вярващите. Според богомилите, това приемане предшествало второто кръщение и то е истинското, тъй като става чрез Светия Дух, за разлика от първото водното, което било дадено от Йоанна Кръстителя и нямало такова значение. Това второ кръщение се извършвало като върху главата на кандидата било поставено Евангелието на Йоанна и били четени неговите уводни текстове. В началото без словото и прочее. Събраните на около членове на братството изпявали след това молитвата Отче наш и с това целият ритуал приключвал. Тези сведения, предадени от Зигавен и Евтимии от Акмония и от други много правилно, предават първите стъпки в живота на Богомилската школа. Това е подробно описано в катарския требник от Лион, практикувано от катарите. Кандидатът за вярващ трябва да премине определен период на въздържание, както това ставало и при богомилите. След това той се явява пред добрите хора, т.е. съвършените, и най-главният от тях, старейшината, му прочитал отделни текстове от Евангелията, от посланията на Павел, след това му дава напътствия от нравствен характер и заедно с него прочитали молитвата от Ченаш. Обредът завършвал с общо изпяване на тази молитва от страна на присъстващите членове на братството. С получаването на степента вярващ, възможностите за напредване не се изчерпвали и желаящият можел да се домогне и до последната най-висша степен на съвършените. Пътят за получаването на тази степен бил продължителен и твърде тежък. Според Евтимия от Акмония той трая от една до две години. Според книгата на Константин Хризомола от средата на 12 век, последната изгорена богомилска книга в която той излага богомилското учение. Подготовката за преминаване в степента съвършен траяла 3 години. При подготовката за съвършен кандидатът бил въвеждан още по пълно в богомилското учение, и му били изяснявани нови подробности. Вероятно тогава той се запознавал с главните схващания от космогонично и есхатологическо естество с алегоричното тълкуване на Евангелията и т.н. Наред с теоретичната подготовка кандидатът за съвършен трябвало да се въведе постепенно в един суров и аскетичен живот. Той трябвало да се моли по седем пъти през деня и нощта, да размишлява върху определени текстове от Евангелието на Йоанна, да се зерцава и да медитира, да се облече само с една риза, да няма повече от една дреха, да изпълнява определените му пости и въздържание. След като продължителната и трудна подготовка била приключена, могло вече да се пристъпи към получаването на степента съвършен, което ставало чрез специален обред. Това е така нареченото посвещение, при което кандидатът се поставя във връзка с невидимия свят и неговите обитатели и неговото съзнание се разширявало. Този обред започвал според описанието на Зигавин с това, че кандидатът трябва да даде доказателства, че е спазил всичко изискано от него и че се е борил ревностно, за да се покаже достоен за новото се призвание. След като засвидетелства това, едновременно, мъже и жени, пише Зигавин, го въвеждали към прословутото посвещение. Обръщали го на изток – и полагали върху главата му Евангелието на Йоанна. Присъстващите мъже и жени го докосвали с ръцете си и пеели молитви за посвещение. На друго място се споменава, че посвещенията обикновенно се извършвали в деня на пролетното равноденствие. И аз мисля, че истинските обреди, които се извършват при посвещението, не са изнесени навън, но все пак това, което разправя Зигавин, е част от тях. Обредът за посвещение в степента съвършен е била възприета и от западните последователи на богомилите, като получило там названието утешение или духовно кръщение. Главният резултат от посвещението в степента съвършен била, според учението на богомилите, това, че в новопосветение се изливала благодатта на Светия Дух. Дошла чрез полагане върху главата му ръцете на съвършените. А това водило до една пълна вътрешна промяна и прераждане на цялото му естество. И Платон казва някъде, че след като човек мине през посвещението, той съвършенно се изменя. Става съвършенно нов човек, става истински човек. Всички предишни грехове на новия съвършен се заличавали, изгорени като в огън и той ставал вече неподатлив към злото. Чрез него говорил вече Светия Дух, т.е. Словото на Христа и това му давало възможност да получава хората, да пръска между тях истинската реалност. Получавал също така способността да предсказва бъдещето и да съзерцава божествените видения, т.е. ставал ясновидец. Поради своето изключително положение, съвършените богомили се наричали с различни епитети, взети предимно от Евангелието като Богородици, Полски лилии, Сол на земята, Апостоли и прочее. Твърдели, че само те образуват истинската Христова църква. Голямото предимство, което богомилското учение определя на съвършените като хора – Скъсали с греховете, които ставали способни да получават другите, да имат божествени видения, откровения и прочие, трябвало да бъдат изкупени с цената на твърде суров и аскетичен живот. Съвършените живеели строг и прост живот, не се женели, хранели се съвсем просто и били пълни вегетарианци, не употребявали никакви животински продукти, даже мляко, сирени яйца и не пиели вино няма ли никаква собственост и никакви семейни връзки. Обличали се много просто, като носили отгоре тъмно монашеско облекло с качулка. Това било символ на дискретност, на пазене на тайна, на откъсване от външния свят и пълно вглъбяване в себе си. Главното призвание на съвършените било да обикалят по села и градове, като Христовите апостоли и да набират последователи на своето учение, а за скромната им прехрана и облекло се грижали техните привърженици, които ги снабдявали с всичко необходимо. При тези сурови изисквания броят на съвършените богомили бил сравнително малък. Според Иречек през 12 век те били около 4000. През Витър Козма казва за тях: Еретиците са външно като овце, кротки и смирени, мълчаливи. Наглед лицата им са бледи от лицемерен пост. Дума не продумват, не се смеят с глас, не любопитстват и се пазят от чужд поглед. Външно правят всичко, да не ги отличават от правоверните християни. А вътрешно са вълци и хищници. Като виждат тяхното тей голямо и те особено смирение, и като мислят, че те са правоверни и способни да напътстват към спасение, хората се приближават към тях и ги запитват за спасението на душите. Учат, че месото и виното отдалечавали от Бога. Съвършените не се гневят, никога не лъжат, не се кълнели, отричали убийството, били против войната и смъртното наказание. Често се моляли и живели аскетичен живот. Те казвали, ние прекарваме суров, скитнически живот, преминаваме от град в град като овце, посред вълци. Нас ни гонят като апостолите и мъчениците, но това е леко за нас, защото ние принадлежим на друг свят из Катарски требник. Съвършени могли да бъдат както мъже, така и жени, но по доброволно съгласие да живеят по учението на Христа и да се отрекат от всичко долно, извръщаващо душата. Простите богомили, както и самият народ, уважавали съвършените и смятали за щастие срещите и разговора с тях. Съвършените служили като образец на обикновените богомили и всички се стремели да бъдат като тях. Съвършените са тези, които в окултната наука наричат посветени – те са на различни степени, в зависимост от степента, до която са достигнали в развитието на вътрешните си сили. Посветените са пробудили висшето аз в себе си, което е Светия Дух, за което говорят християните и богомилите. Затова те могли да кажат, че чрез тях говори Светия Дух, говорят възвишените духовни същества, с които те са били в съзнателна връзка. Катарският требник. Катарският требник, за който споменах, е единствената оригинално катарско-богомилска книга, която съществува по-настоящем. Требникът е писан и употребяван от провансалските богомили, познати под различни имена Катари, Албигойци, Българи, Новомахинейци и други. Требникът е написан на православен език. От 13 век и принадлежи на катарското братство. Понеже от късличните вести, които имаме за обредността на богомилите и за трите степени се посрещат със съответните места от Катарския требник, от което можем да заключим, че той е просто превод или преработка на богомилски требник. Катарският требник се предхожда от молитвословия, формули, употребявани при службата от молитвата Отче наш и от Йоановото Евангелие, преведено на латински. Требникът се състои от пет части, отнасящи се до следните пет неща. Първо, службата на богомилите. Второ, приемане на слушателя за вероющ. Трето, посвещение на вероющ в съвършен духовно кръщение. Четвърто, молене при различни случаи. Пето, духовно кръщение на болен вярващ. При всички тези случаи те си служили с молитвата Отче наш и на духовни песни, още и с различни формули и стихове от Евангелието на Йоанна. Ето някои от техните формули. Благославете, пощадете ни. Да ни бъде според Словото ти, Господи. Отец, Сини Дух, да упростят всичките ни грехове. Да се поклоним на Отца, на Сина, и на Светия Дух. Благодатта на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички нас. При всички случаи са прочитали отделните стихове или първата глава от Евангелието на Йоанна и са размишлявали върху тях. От всичко това, което съдържа требникът, се вижда, че няма място за никакъв дуализъм, а едно чисто християнство, такова, каквото е практикувано от първите християни. Седемте християнски степени Както казах, в Требника са описани три степени на богомилството и начините за преминаване от една степен в друга, както ги предадох по описанието на Зигавин, който сравнително вярно ги е предал, затова сега няма да се спирам повече върху тях. Трите степени, за които се говори при богомилите, се наричат в съвременната западно-окултна наука подготовка, озарение и посвещение. Тези три степени на богомилството и на окултната наука в първоначалното християнство са били диференцирани в седем степени, за които съществуват две системи, по които са описани. Едната ни е предадена от учителя, другата от Штайнер. Ще изложа и двете и след това ще предам розен кройцерският начин на обучението, понеже споменах, че Буда и християн Розенкройц са предавали в школата на богомилите. Тези седем степени, през които минава обучението на ученика, са били разкривани и прилагани в езотеричните кръгове и богомилите, като представители на езотеричното християнство, са ги прилагали в своята работа като ученици. Задачата на ученика на всяка окултна езотерична школа е да работи за превръщането на всички отрицателни сили в себе си в положителни, творчески и организиращи. С което той завладява и у нези духове, които стоят зад тях. Защото всички сили в природата и живота са свързани с известни категории и същества, които са техни господари. И да стане човек господар на своя живот, той трябва да се научи да управлява тези духове, които стоят зад енергиите, които пораждат различните състояния на човека. Учителя казва, че в християнството има седем степени чрез които ученикът трябва да мине, за да стане господар на лошите духове. Той казва буквално следното. Седем стъпки има, които трябва да извървите, преди да можете да властвате над лошите духове. Нечистите духове ги е страх от светлината и докато човек е обърнат с гръб към Бога, той няма светлина, защото светлината иде от Бога и тогава той е уязвим от лошите духове. Тези седем стъпки са следните. Първо обръщане към Бога. Затова първото нещо, което човек трябва да направи, е да се обърне към Бога. Вие сега сте обърнати с гръб към Бога и затова във вашия свят има тъмнина. Трябва да се обърнете с лице към Бога. Без обръщане към Бога не може. В процеса на обръщането към Бога човек трябва да обърне ума и сърцето си и да ги очисти от всякакъв прах, който се е наслоил по тях. Обръщането е от Бога. Човек не може да се обърне към Бога, към духовния живот, преди Бог да го е свързал отвътре и за това Христос казва Никой не може да дойде при мене, подразбирайки. Никой не може да влезе в духовния път, ако Отец не го привлече. И никой не може да отиде при Отца, ако аз, т.е. мъдростта, не му посоча пътя. При обръщането се образува правилна връзка между физическото и астралното тяло и светлината на духовния свят, може по-правилно да осветява пътя на човека. Второ. Покаяние. Второто необходимо нещо е покаянието. То е преглеждане, ликвидиране на старите сметки. Човек си прави равносметка на досегашния живот и намира, че така както е живял досега, е задлъжнял и не може да излезе от това положение. Като не може да се справи с това положение, той трябва да се моли на своя кредитор, в случая Бог, да му отпусне нов кредит. Това е покаяние. Ще си признаеш пред Бога, че си пропуснал добрите възможности и си проиграл всичките си капитали и ще се молиш за нов кредит. Тогава Бог ще ти даде нов кредит и ще те прати в света да учиш отново. Покаянието е от самия човек. Трето. Спасение. Третата степен е спасението. При спасението двете горни неща са свързани. Спасението настъпва след като човек е преминал обръщането и покаянието. Спасението седи в това, че Бог дава на човека нов кредит и го праща в света да учи и работи. Спасението е от Бога. При спасението се образуват правилна връзка между астралното и умственото тяло. Умът и сърцето се хармонизират. Ясно се вижда, че в първите три степени е включена първата степен на богомилите слушателите на окултната наука. Подготовка, когато ученикът работи за своето морално преобразяване. Това се извършва именно през първите три степени. Четвърто – възраждане. Четвъртата степен е наречена възраждане. Възраждането е процес, подобен на цъфтенето и завързването на плодовете. След като човек се спаси, той е посаден като семе в земята, пониква, израства, разцъфтява се и дава плод. Той се възражда за нов живот. Възраждането е от човека и иде след спасението. Той се възражда за нов живот. Възраждането отговаря на озарението и на степента вярващ при богомилите. Пето. Новораждане. Петата степен е наречена новораждане. Той иде след възраждането. При новораждането човек се освобождава от кармичния закон на причини и последствия. Тогава той става свободен гражданин на природата и господар на своя живот и никой не може да владее над него. Само когато влезе в тази степен, човек може да владее над лошите духове. Само тогава човек може да бъде в истинския смисъл на думата ученик на Христа. А то е велико нещо да бъде човек ученик на Христа. Христос даде на своите ученици власт над лошите духове и ги изпрати в света да изцеляват болни и да възкресяват мъртви. Това показва, че Христовите ученици са били изминали първите четири степени и са се намирали в петата степен на своето духовно развитие. Били са новородени. Тази власт над лошите духове не може да бъде дадена преди новораждането. При новораждането се образува правилна връзка между умственото и причинното тяло и умът и душата се хармонизират и душата започва един нов път на развитие. Отказаното за новораждането се вижда че това е началото на третата степен на богомилите и окултната наука, съвършенство и посвещение. В тази фаза има три степени, три степени на посвещение, които обхващат петата, шестата и седмата степен на първите християни. Преди да дойде до петата степен, става голяма промяна в човека, стават такива промени, които не стават при другите степени. Понеже пред посвещение, тук Човек минава през големи страдания и изпитания. Като наближава петата степен, наближава една буря за човека, става вихрушка в него. След като дойде новораждането, след като мине през него, което е първата степен на посвещението, няма нищо вече да го безпокои, няма да мисли за къщи, за прехрана. Той знае, че има това, което се нарича вяра, но не вяра в обикновен смисъл на думата. А щом човек има тази вяра, при каквото и положение да се намира, той знае, че всичко това е за негово добро. При новораждането всички връзки няма да се скъсат, но се видоизменят. При новораждането, както казах, човек минава през големи страдания и изпитания, които са символ на новото, което се ражда в човека. Преди човек да се новороди, той се намира в големи страдания и мъчноти. Тези страдания са преди всичко дълбоко вътрешни страдания. Човек, който се намира пред новораждане, усеща като че светът се събаря. Новораждането е от Бога. В петата степен връзката с Бога никога не се губи, защото човек придобива абсолютната вяра, вяра над всички условия. Шесто посвещение. При тази степен се навлиза в окултното развитие на волята. Преди това умът и сърцето трябва да са постигнали хармония. А тук в шестата степен се дават тайни методи по вътрешен път, при които се развива волята. И когато волята се развие, тя може да скове всяка опасност, всяка фаталност. В тази степен се осъществява. Истинската медитация, защото истинската медитация произлиза от дълбокия и духовен начин на живот. Тоест, медитацията трябва да стане начин на живот. Тук се осъществява истинското вглъбяване в Словото. А на езика на посвещението това означава, че вглъбяването в Словото е вглъбяване в тайните на живота и битието. Тук ученикът е в постоянна и мистична връзка с Словото. Посвещението е от човека. То не зависи от Бога. Човек сам се го изработва. В тази степен се навлиза в тайната на Словото и Словото се изявява като чисто битие, а това е образът на пра-човека. В тази степен ученикът се посвещава да служи на Бога и от ученик той се превръща в служител. Служител на Бога може да бъде само този, който има методи, не който търси методи и правила, а който ги е намерил. Според окултната наука в шестата степен се разкриват ключови тайни на природата и ученикът става посветен. В тази степен става изключителна трансформация на съзнанието и се влиза в друга, специфична област на съзнанието. Тук няма карма за изплащане. А ученикът носи кармата на човечеството. И за това трябва да мине през Голгота, за да дойде до седмата степен. В тази степен за окултния ученик не съществува такова страдание, което той да не може да превърне в радост и светлина. Това става в шестата степен. В шестата степен има много видове дарби, но не както се разбира в църквите. Всяка дарба е свързана с специфичен род енергии и същества във Вселената. Тя не е лично притежание, тя идва от друго място. Дарбите са специфични енергии, чрез които космическият принцип излива една част от себе си в определено човешко същество, за да може то да помогне на хората да се включат в духовното развитие на човечеството и Вселената. Окултната наука казва, че освен явни, има и тайни дарби. Те имат по-дълбока окултна мисия. Задачата на тези дарби е да организират един по-вътрешен и духовен космос, а самите те работят в по-вътрешни светове и измерения, в невидимите полета на живота и на духа. Седмо. Възкресение. Това е последната степен на Земята. Тук се завършва човешката еволюция. Възкресението е от Бога. То не зависи от усилията на човека, защото той трябва да е направил вече всичко, каквото е зависело от него. В тази степен Бог въвежда човека в космичното съзнание. Това е подготовка за осмата степен – възнесението. Той се подготвя с това да стане съработник на Бога и на земята и отвъд, и то в най-висшия смисъл на думата. При възкресението долните тела, Физическото, етерното, астралното, менталното и причинното се свързват с Божественото тяло в много силен синтез. Това са седемте степени, които показват колко е силен пътят на ученика. Той дойде до числото 7. Това е високият връх, в който ученикът ще извоюва своята свобода, в която той ще бъде зависим само от Бога. Това означава, че Възкресението е връщане към Божествения свят. Влад Пашов Богомилството Път на съвършените Издателство Авир Истинският човек може да се роди само в своята духовна дълбочина, а в тази дълбочина той винаги е бил самата истина. Дълбоко в мен, ти си написал свещения си закон. Той е любов необятна. Когато човек познае душата си като светилище, тогава незнайното идва да царува в нея. Трябва да увеличаваш в себе си непознаваемото. Боян, магът. Различните автори разглеждат богомилството всеки от свое лично гледище, според своето разбиране, като изхождат от това, което враговете на богомилството са казали за него. Едни го разглеждат като социално учение, други го разглеждат като някаква религиозна секта, произхождаща от изток. Рядко някои го разглеждат като етично-религиозно учение, но почти никой до сега не го е разглеждало като окултно учение, каквото то е било в действителност. Учението за Седемте небеса Според Евтимии от Акомония, богомилите приемали учението за Седемте небеса, създадени от Бога Отца. За Седемте небеса се говори и в Видение Исаево, а също в тайната книга, която се счита за богомилска. Също така в тази тайна книга се говори, че Сатанаил увлякал със себе си ангелите от петте долни небеса, което също отговаря на един окултен факт, на който сега няма да се спирам. Учението за седемте небеса е също така окултно учение, и щом богомилите са го приемали, това показва, че те са едно окултно общество.